България. You can give in Bulgarian. Аха. Ми, изключително приятно съм впечатлена от семинара, нещо, че беше неделя. Това беше една много ползотворна неделя, в която поработихме съджитни показа, някои техники, медитации, така че и един масаж финален, който така ме релаксира, че просто не мога да споделя своето впечатление. Но да, семинарът беше много положителен. Познания, които са полезни за хората и за нашето съзнание, и за нашето отношение към света. Медитациите бяха прекрасни, а Саджита е изключително прекрасен човек. И това е моето впечатление.